Матурите тази година ще се проверяват електронно на компютри в 41 оценителски центъра, разположени в цялата страна. Новият начин изцяло ще измести до сегашната система на оценяване, при която всички проверители се събираха в столицата и четяха работите на абитуриентите на хартия. По този начин ще се спести време и ще се опрости процесът, тъй като няма да се налага оценките от хартиените носители да бъдат пренасени на компютър. Така ще бъдат избегнати и евентуални грешки при принасенето на резултатите. На изпитната сесия през май-юни миналата година на компютри бяха проверени всички изпитни работи без тези по български язик и литература и по английски язик. На сесията през август-септември в електронното оценяване бяха включени и работите по български язик и литература и по английски. Всички оценители работеха в София. За проверка на матурите тази пролет са ангажирани 682 ма оценители. Тази година матурите ще бъдат разделени на модули. Тази система е спробвана през септемврийската изпитна сесия на 2016 година. Учениците ще могат да излизат от стаята едва след като са приключили работата си по съответния модул и са предали теста си. Отделните части ще имат различна продължителност, като цялата матура ще трае 4 астрономически часа. За децата са специални образователни потребности, към това време ще бъдат добавени още 2 часа. Абитуриентите трябва да пишат само с черен химикал, Държавният зрелостен изпит по български язик и литература ще се проведе на 19 май, а втората задължителна матура на 22. Изпитите по желание ще се провеждат между 26 и 31 май. Резултатите от изпитите ще бъдат обявени до 9 юни 2017 година. На предстоящите държавни зрелостни изпити ще се явят над 50 000 абитуриенти.